Здравейте, Слави Павлов, Славко, мъже 45, 26-1, квалификация за Варна, тролдаун. Нека да видим размерите. Имаме лост, тук горе. Пише, че е 20 кг и от едната страна 20, от другата страна 20. Тук може и по-хубаво да пише от тази страна, че е 20 кг. Ето, 20 кг. Отстрани седат, чакат 10, 5, 2,5, 1,25. От тази страна 10, 5, 2,5, 1,25. Вероятно го виждате. Имаме атлет. Прибираш се до нея близо, застани до нея. Като ти кажа 3, 2, 1, давай, тогава ще почнеш. Така, да пускам ли? Ще имаш и 10 секунди, като ми кажеш. Да. Пускам. Аз ще бъда. 5, 4, 3, 2, 1. Давай. Едно. Две. Три. Искам хубаво да заключваш долу коленете. Пет. Шест. Бързо. Едно. Две. Хубаво скачай. Да, не дей пристъп. Три. Скачаш. Четири. Пет. Шест. Горе, Стига горе. Горе. Shoulder to overhead. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Бърпита. Окей. Хубаво скачай на тях. Едно. Две. Хубаво скачай, скачай. Три. Нека да не ти изяде това главата. Четири. Пет. Последно. Шест обръщане. 1,23 първия рунд. Обръщаш. Окей. Искам много хубаво да изпъваш коленете. Едно. Две. Три. Четири. Не бяга от щангата, стой до нея. Пет. Последно. Шест. Бърпите, искам да скачаш хубаво. Хубаво да скачаш. Едно. Важно е да скачаш. Две. Три. Четири. Слави, скачай. Ще ти изяде това главата. Скачай. Пет. Така. Последно. Шест. Прес. Горе. Горе. Пуша прес. Айде. Давай, можеш ги. На един път. Едно. Две. Три. Четири. Добре, силен. Добре. Пет. Идеално. Шест. 2,42. Давай бърпита, движи се, искам да ги скачаш, Слави, скачай ги. Едно. Скачай. Две. Три. Четири. Пет. Последно. И почваш да обръщаш. Шест. Обръщания. Време. 3,15. Добре си. Айде, почвай да обръщаш. Едно по едно. Давай, Да. изправи се горе. Едно. Две. Три.
те пита. Искам хубаво да скачаш. 1. Движи се, движи се, движи се. 2. Скачай! Скачай с двата крака. 3. 4. С двата крака искам да скачаш. Движи се, после ще почиваш след минута и половина. Движи се. Скачай. 5. Последно. Последно и почваш shoulder to overhead. Скачай. 6. Shoulder to overhead. Почини малко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ставай горе. Дай, можеш ги. Силен си, давай. 2. 3. 4. Дишай, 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 обръщай още 2. Айде, Слави. Това е. Повече няма да имате си. 5. Още едно. Още едно. Айде едно бързо такова. 6. Бърката. Бързка. Айде, за да влезе. Газ. 1 минута имаш. Тук на след Искам да скачаш хубаво с двата крака заедно. 1. Двата крака Две. заедно. Давай, Слави 50 секунди. 3. 4. 5. Последно. Последно и почваш да обръщаш, защото ще имаш 30 секунди. Обръщаш веднага. 6. Веднага почвай, веднага почвай единици, Веднага бързи. 30 секунди. Айде. Давай. Ще почиваш след това 2 минути. Давай, Слави. Айде, обръщаш ги. 1. 2. 20 секунди, давай да ги завършим. 3. 15. Айде, Давай. 4. още 5, Пет. още една последна. И падаш долу. Бързи, бързита. Бързо. 5 секунди да направиш 2. Бързина, айде. 3. Айде. Добре. Почивай. Умире. Имаш време. Айде. Добре. Добре. Не знам. 9. Само че 79. Като малко отпочиниш, обърни плачинката и разпъни раменете. Червене. Черния свичър ми е любим, да ти кажа. Първо на 60 кг ще пробваш? Не. Ми? На 70. 80. Окей. Искам да разпънеш раменете, Слави. Разтърси краката и искам да разпънеш или на стена, или някъде раменете хубаво, за да може да... Приматиците и естите. Какво правиме тук? Имаме в момента 60 кг. Аз просто си те снимам. 80 ще бъде първи опит. Добре. Ще направим първи опит на 80 кг. Той сега след малко да се обуе и почва да се товари. Част от шоуто. Така. Взима 10. Слагаме десетка. Щипка задължително. От другата страна имаме същото. Минали са 2 минути и 20. 20 минути? Да. Добре. Ами е така, минават бързо. Сложи щангетите, слагай. Ще бъде нещо много трудно. Добре. Сложи щангетите. Ай, сега учи се.
магнезий, избърши Имаш 2 ръцете. минути и половина. Да, точно така. Имаш време за 2 опита. Искам да си избършиш ръцете, магнезийче, да стегнеш колана. Няма значение. Горе високо, леки са ти. Добре. Леки са ти. Добре. Какво слагаме? 2,5 слагам на... Давай, отивай от другата страна, аз просто снимам. Кога искаш да ти кажа, има минута и 20 до края. Да, мога да съм последно. Накрая имаш 1 минута. Имаш 1 минута до последно тук. Палиш ти е втори опит, последен. Да. Добре. Аз ще ти кажа 10-15 секунди преди това. Почини тогава. Щом ще ти е последен опит. Имаш 30 секунди. 20 секунди до хващане. Слави 5 секунди и хващаш. Айде, можеш ги. Уния бяха леки, можеш и тия. Дай, О, леки са. Горе. Добре. Дай. Аз богът. Помахай на камерата.